Ако се чудите дали XTB или Revolut е по-добрият избор, сте на правилното място. Това видео ще сравня двамата брокери и ще ви помогна да решите кой може да ви подхожда най-добре. И ако обмислите да отворите акаунт, ще намерите връзки към специални оферти в описанието по-долу. Да започваме! Първо, сигурността. XTB е листната на Варшавската фондова борса и е регулирана от водещи органи като FSA, FCA и SISEC. Клиентските средства се държат в отделни сметки, а фактът, че XTB е публична компания, добавя още един слой прозрачност. Revolut, от друга страна, е финтех компания с седалище във Великобритания, лицензирана като институция за електронни пари и регулирана от FCA, както и притежаваща пълна банкова лицензия в ЕСЕ чрез Банката на Литва. Revolut предлага строги стандарти за сигурност, разделя клиентските средства и също така предлага защита на депозити до определени лимити свет. Въпреки това, тя е предимно банково и платежно приложение, което също добави функции за инвестиране. Така и двете са регулирани и безопасни, но Revolut е повече финтех банка, докато XTB е специализиран търговски брокер. Сега нека разгледаме търговските платформи. XTB предлага платформа базирана на браузър, както и мобилни приложения за Android и iOS. Тя работи гладко и ви дава достъп до всички класически търговски инструменти. Технически анализ, индикатори и инструменти за рисуване и изграждане на стратегии. За да отворите позиция, просто изберете актив, кликнете с десния бутон и изберете нова поръчка. Ще получите прост прозорец за поръчки, където можете да зададете размер на търговията, марж, вземане на печалба и стоп загуба. Инвестиционната платформа на Revolut е интегрирана директно в мобилното приложение Revolut. Тя е много лесна за използване и ви позволява да купувате акции, ETF и криптовалути с няколко докосвания. Въпреки това, тя разполага с много по-малко напреднали инструменти. Няма сложен технически анализ или изграждане на стратегии. Тя е предимно предназначена за просто инвестиране и начинаещи, които искат да диверсифицират директно от своето банково приложение. Така че, кое е по-доброто? Ако искате напреднали търговски функции и анализи, XTB очевидно печели. Ако предпочитате простота и искате да комбинирате инвестиции с ежедневна банкова дейност, Revolut може да бъде по-привлекателен. След това нека поговорим за депозити и тегления. В XTB просто превключвате към вашия реален акаунт и натискате оранжевия бутон в долния ляв ъгъл. Можете да депозирате чрез карта, банков превод или местни платежни методи, в зависимост от вашата страна. Няма официален минимален депозит, но реалистично препоръчвам да започнете с поне $200. В Revolut депозитите са безпроблемни. Тъй като това е предимно банково приложение, можете да финансирате своя акаунт незабавно чрез банков превод или карта. След това можете да разпределите парите към акции, ETF или криптовалути. Минимумът за започване на инвестиции е много нисък, често само $1, което го прави изключително достъпно. Тегленията се връщат директно към вашия Revolut акаунт. Точка за Revolut тук. Процесът е по-бърз, по-опростен и има много по-ниска бариера за влизане от XTB, което ни води до таксите. XTB е един от най-евтините брокери на пазара. Разпространенията на EURUSD започват от 0,1 пункта, средно около 0,8. Акциите и ETF-те са без комисиона до 100 000 евро на месец, а над тази сума плащате само 0,2%. Конвертирането на валута е 0,5% и няма такси за тегляне. Revolut не начислява комисиона за ограничен брой търговии с акции месечно, но след това плащате около 1 до 3 евро за сделка. Таксите за валутна обмяна важат извън работните дни или над определени безплатни лимити. Разликите в цените при криптовалути са по-високи, отколкото в специализираните криптоборси, а напредналите типове поръчки са ограничени. XTB е ясно по-добрия избор, ако искате професионална търговска платформа с ниски разходи и напреднали инструменти. Revolut, от друга страна, е перфектен, ако сте начинаещ, който иска да инвестира небрежно, като същевременно управлява парите си в едно приложение. Според нашето мнение, XTB излиза на първо място с активни търговци, докато Revolut постига по-високи резултати в леснотата на депозити и достъпността за ежедневните инвеститори. Ще намерите връзки към специални оферти за двамата брокери в описанието,
Така че ги проверете, ако сте готови да започнете. А ако тази видео ви беше полезна, не забравяйте да харесате и да се абонирате за канала за повече подобно съдържание. Благодаря за гледането!